Свободата за мен е, може би, най-важното нещо. Да правиш това, което искаш да правиш, без да си ограничен от някакви външни... Без да си ограничен. Да се чувстваш свободен е все едно да летиш вътрешно. Материалите, които използвам, лично аз, както и моят ментор ме е научил, да си ги създавам сама. Т.е. да си купувам цяла ролка плат и рамки. Искам материалите, с които работя, да бъдат високо качество, за да бъдат по-устойчиви във времето, за да може клиентите да знаят, че си купуват нещо качествено. Не самото изкуство, но и изкуство, върху което то е създаден, т.е. платното. Обичам да рисувам, когато не мисля. Най-добре се получават картините, когато не мислиш, когато рисуваш отвътре, когато рисуваш с стомаха си. Да си истински художник е това да рисуваш картини, които ти идват отвътре, които са твои лични собствени идеи, които сам искаш да създадеш и които сам искаш да покажеш на света, да покажеш себе си. Всяка картина притежава душата на своя художник, т.е. цветовете, които той използва, всеки цвят си има собствен смисъл. Моите картини са доста цветни, доста пъстри. Поред мен те сами говорят за това какъв човек съм аз. Вдъхновението няма да дойде само, със сигурност. За да получиш вдъхновение, трябва да рисуваш постоянно. Колкото повече рисуваш, толкова по-вдъхновен се чувстваш. С всяка картина, с всяко предизвикателство пред себе си, човек изгражда личността си, себе си и творчеството си. Откакто съм започнала вече по-сериозно да занимавам с изкуство, знам, че това е моето нещо. Колкото и да е трудно, колкото и да препятствия да имам пред себе си, че няма да се откажа и че искам да постигна нещо повече и то да го постигна сама. Като цял човек се учи цял живот. Аз лично за себе си смятам, че имам още много дълъг път да извървя в познания и в изкуството, и в живота, и като цяло във всичко. Това, че се занимавам с изкуство професионално от няколко години, не значи само по себе си,
защото винаги може и повече.